Джеймс и Вера си играят. О, ти я милваш ли, леле, колко си миличък? Кажи, о, бебе. Помилвай я, хайде. Хубаво ли е бебето, Джеймс? Виж как ти дава усмивки. Вера ти дава усмивки? Да? Хайде, помилвай, кажи, о, бебе. Живко, здравко на бебето. Шава ли тая кукла? Жива кукла. Това кръченцата е. Кръченцата. Ще я натиснеш така. Весело ли е там? Вие ще си играете след някой ден. О, че интересни висулки. Там има играчки, да? Така ли си играете вие с Вера? Браво на вас! Джеймс и Вера, първа игра. Така ли си говорите вие? Ти какво каза на Вера? Аз не разбрах. Бебешки истории, така ли? Айде, кажи на бебето така. О, милвай го бебето. Милвай бебето. Погали го. Точно така. Ама внимавай, че тя ритка. О, ти ще я захапеш. Я го гледа, не я захапи, че Елена каза, че хапел. Няма да хапиш бебето, нали? Няма, да. Ти си приятел с нея, да. И какво става? Весело ли е тук при Вера? Вие си говорите чак приказки. Леле, колко приказки изговори ти, ми тята разбра, да? Какво правят тия кръченца? Риткат ли на Вера кръченците? Риткат? Да? Да. Пусни да се тръска там, пусни да се полюлея, айде. Знаеш ли копчето? Така ли прави тя? Рита с кръчета? Си голям батко, добричък. Така ли, мами? Имаш си приятелче, да?